много ясно. Да снимате как да си правите къща. Аз снимам с Ice Cream, Screen Recorder, това вече за мен е най-добрата програма. Вижда ми се лицето и ми се чува аудио. И имам аудио. И самата игра. За мен това е най-добрата програма. Другия клип мога да ви покажа как да снимате. Клипър. Пичам този човек. Само ми трябва аудио. Не знам как да си правя. Освен творчески, аз на нищо друго не играя. Защото там си имаш всичко. Айде трябва да ядеш мода да ги ще ти дойдеш да врата такова. Така, аз ще създам нов свят и няма да игра много ясно в него. Ми стана с буквите, бе. Чакай. Много дълго зарежда по принцип. И аз трябва да чакам доста. Добре, не е идеалното решение, но ако те доведе до десерта, си струва. Ето ти 19, успех майчините Така, сега връщаме към играта. Прати ме на плажа. Не ми харесва. Леле, какво по дяволите. Тук е пустош. Има много медузи. Това не е нормално за мен. Това е кактус. Нали? Преди не съм била в сушата. Ще създам отвор за вода. Това е по-хубаво. Аз да виждам друго освен суша, бе, хора. Не виждам друго освен суша. Ще се махна в този свят. Това е моя. Това ще го изтария. Изтариване. Аре. Така. Тук ще ви покажа как да си направите къщата. Чакайте, че не е сгодно. Така. Взимате си тези двата материали за първо време. Ама да знаете, аз в моята къща си я правя 2 пъти. Това е на един селянин. Тук съм му направила къща. Тоест един мой приятел съм му направила къщата. Свързали сме се, играеме във всеки път в едно и също. Приятелят ми се казва Мата. Така му е името в Майнкрафт. Значи не се казва така. Така. Тук. Трябва да се получи. Много съжалявам. Край на всичко. Това беше последния шанс. Тук ще се остана. Къща ни ще бъде свързана с приятеля ми. Той сега не е на линия. Няма значение какво е. То изобщо няма да е такова. За какво говориш? Ето го там. Момичета, какво стана? Ти си добре. Верида. Оставете ме вече на мира. Тамани, хайде. Чичо Селенски. Аз гледам Чичо Селенски. Ще да нов епизод. Не ми харесва. Добре, сега да поговорим. Ако искате къща, така, ето така ще ми бъде къщата. Ама аз няма да бъда в този свят. Аз се работя в друг. Ето тук е. И отива в крана. Значи това всъщност не са части от нея. Гленът, не искаше да ми кажа нещо.
Или случайните лъжи на камък, който е в капан. Не се трудите. Така, ще се виждам по-добре. Добре, хайде да видим да го заградим. Какво? Можем да се шегуваме за това, нали? Беше само за час. Добре. Какво правиш, Катрай? Да не носи късмет. Не, на Перидот. Радвам се, че си пак с нас. Абе ти? Да. Мислиш ли? Не, както и да е, няма значение. Тук е вода. Ако ти потрябвам, ще ям зеле в стаята. Добре. Залепоташе я да стаята си. Тук не е много равно, защото все пак имам вода и аз трябва после да чиста. Ето, това е. Тук слагам. Хоп, хоп, хоп. Трябва да отида в мазето. Истинското мазе. Знам, че има път до там. Благодаря. 3 пъти натискате, за да ви се получи. Става нощ. Ама ще работи през нощта. Добре, тук по принцип не е трудно да се прави къща. Тук даже е приятно да се прави къща. Защото ако си на творчески е най-добре. Това е най-добрият начин. Тя е момиче. Перидот момиче. Така. То май не виждам. Бебешки бой. Напротив. Ти си не нужна. Какво знам аз? Всичко, което трябва да се знае. Така. Малко камъче. Роза? Какво? Камъче? Моята мисия. Причината изобщо да съм на това далечно място. Трябваше да проверя развитието на Броза. Да видя как и преди да се излюби. Изобщо не трябваше да оставам тук. Сега той ще се появи. Нищо няма да го спре. Ще стане на парчета. Мисля, че Rose Games BG също е як. Сестра ми. Грозове? Искаш да знаеш? Да. Наистина ли искаш да знаеш? Да. Какво ли е на блузата? Това е жълтата ми пижама. Съди, не бягай! Ще те видя! Свободата е моя! Чакай! Вижте, ето там! Още една планета да предадете! Изчезвам! Това е туалетната. Май открих някакъв вид архаична. Така. Уютна, съсвеждащ на лимони. Идеален изход за моето бягство. Заключено е. Перидот, отвори вратата. Ако се опитваш да излезеш през туалетната, няма да стане. Знам го. От опит. Как се озова тук? Нали беше балон? Сигурно е бил много малък. Моите балони са идеални. Заради мен. Крипър.